И здравейте хора в днешното видео на реакции. Днеска ще реагираме на Poppy Playtime Chapter 5. Най-сетне трейлера и ще видим какво имаме. Играта излиза тая сряда на 18 февруари. Ще видя дали ще я играя. Но нека започваме. Да научвате. Пускам се титри. Опа. Това мен не ми трябва. Беси, много искаш. Прототипа много искаш. Господ. Той прототипа много иска, бе. Колко няма да се съгласи. О мага. О мага. Колко реалистична вече е играта. От ти бе, Фреди ли е ти? Копия на Фреди. Просто са се опитали да убият прототипа, ли? Да, знам. Но... Тук не успя. Всички. За прототипа ли говоря? А какъв той човек, бе? Това е нашия шанс. Може би. Строен ти не искаш какво. Ми свърши. Много интересно. Ау. Как се тече? Или не знам как се казва. Бро, прототипа. Ана, майко. Аз вече трябва да спускам и камерата, но ти вече видите ли. О май гад. Виждаме ли окото? Това ли беше? Нека видим поне датата. Да. Днеска сме 15. О, майко, мила, майко. Оу. Така, нека видим сега. Тук виждаме, че прототипа минава през всички чаптери. Тук е чаптер 1, чаптер 2, чаптер 3, чаптер 4 и така нататък. След това, тук казва, че самия прототип казва, че иска с Попито да са заедно, защото все пак явно е бащата на Попито. Не знам прототипа какъв е на Попито, защото толкова я иска. Тук е тая врата, ще бъде вратата, откъдето ще излезем силно в началото на играта. Защото, нали, ето там свърши чаптер 4, може би от тая врата ще излезем и ще тичаме като и той хъгито ще ни гони. Тук виждаме някакво копие на Фреди. Това си този човек, който всеки е говорил за него. Брат, какво ти бе? Той копия на Фреди ли ти? Не знам кой ти. Така. Тук нови места, така. Имаме нова ръка, която е някаква газова, не знам точно какво трябва да бъде. Ти нещо не знам какво е. Някакво растение или не знам. Чакайте. Сопито навърна. Аха, това е лилито. Малко странно изглежда, но като играчка добре. Тук... Това кой е? Буквално никаква идея какъв е това. Ти май от Project Playtime героите. Не знам, ти нещо... Никаква идея кой е. Така. Тук виждаме... Едно от съществата му е той нещо, което е цялото в сус. Или то точно сока на попитата, нали? Самото цвете попите приспила и ти от суста. Така.
Тук нещо иска да видя. Ето той ще бъде явно вътре самата слус на попто. Там цветето попто, слус ли не знам какво е. Нето приспива в хората. Или някакъв нов герой. Не знам точно какво ще бъде това. Така, ето тук вече става интересно. Според мен това не е попито. Не знам. В смисъл, разбирам прототипа да ги смени от дрехшките, но това не е попито според мен. Няма как толкова лесно да е пипнала попито, като в началото и в края на трейлера виждаме прототипа, който я търси се още, защото не знам. Да, гледала съм трейлера, гледам го пак. Този път вече в канала. Кисито може би е истинската, само че тя гледа фалшивата попи. Защото не знам, според мен той не е попито. Имам такова предчувствие. Ще отидем там, ще видим попито, кисито ще ни гледа като луд, че сме живи, както и тая пачава тук попито, и накрая прототипа ще дойде и ще се окаже, че той е капан. 100%. Тук някакви нови работи вече може да пипаме. Някакви жълти работи, защото... Ето тук се фащаме за някакви жълти работи. И не знам какво ще бъде това. Виждаме новата зелена ръка. Виждаме той нещо, че понякога е тъжно, яко, щастливо. Като е яко, има слънчеви очи, ако не се лъжа. Нова зелена ръка, хъгито, той е в началото. Не знам, според мен не е в началото. Ето, хъбим енергията за това нещо и ето, енергията я няма и ето това тук се усмихва. Сега вече е нормална усмивка, не толкова щастлива. Тук виждаме едно от съществата. Тук пак се фащаме за от тези работи. Не знам какво е. Тук явно тук ще бъде още в началото, защото имаме червената ръка. И той ще е в началото, където тук, тук нямаме ръце, тук ще се покаже просто сцена. Тук заревяваме нещо и нашия приятел тук аз пък часовник. Тук локи-токи почва да е тъжно. И значи ние сме тук в някакъв влак, прототипа иска да ни след това тук горе. Тук къде ще бъдем, бе? Нашия партньор локи-токото е малко нещастлив. И да. След това идвам прототипа да чупи той нещо, чупи главата на попито. Защото от минали трейлер виждаме, че има доста такива глави прототипа на попито, което значи, че според мен попито, където видяхме назаде в трейлера, не е истинско попи. Защото има глави. Така, тук може да видим малка част от тялото му. И това око майче на Nightmare Catnap, нето в края на играта става мега страшния тук. И има такова око. И според мен така и ще стане и тук. Прототипа е взел Catnap и го е направил част от тялото си и окото му не е баш неговото око е на Catnap. И... да. Чаптъра ще е як. Нямам търпение. Да, чаптър 5 не е така, ще чупиме неща. Това е чаптър 5. Малко странен трейлер, бих казал, но пък като излезе играта ще се опитам да я играя. Опа. Като цяло... Айде, тук ще е това видео. Да, ме харесало видеото. От мен е толкова, защото друго не мога да разбира вече за този трейлер. Трябва да гледам от други хора. Тук реагират ми, ако не правят. Така, да. Но тук ще е това видео. От мен е чао и мисля, че ще се видим в следващото видео, което не знам какво ще бъде. От мен е чао. Бай-бай.